Над 100 деца на възраст от 3 до 12 години ще могат да се възползват от новата детска площадка, която е изградена в центъра на село Ивайло. Спазени са абсолютно всички критерии за пълна безопасност и съответно пък за забавления най-разнообразни. Пързалка, катерушка, люлка, това е пясъчник, на който децата да си рисуват и да си пишат. Средствата за детската площадка са осигурени по програмата за морско дело и рибарство. Радвам се, че успяхме да спечелим този проект, по който строим няколко детски площадки в няколко села, първата от които е в Ивайло. Радвам се, че по този проект ние спечелихме и реконструкция на читалището, така че още през този месец ще започнем и неговата реконструкция външна и вътрешна, за да може то наистина да стане още по-красиво. Тъй като вече от предишния ремонт, който сме правили, минаха 15-ти на години. Затова хубавото е, че такива ремонти предстоят и по тази програма и по този проект и в село Мирянци. В Мало Конаре се строи също тази площадка, там направихме съответния ремонт. И ние правим такива неща, които са важни и полезни. Пред присъстващите Попов похвали кмета на Ивайло Снежана Янкова, която определи като добър стопанин и посочи какво още предстои да се случи в селото. Та година, разбира се, ще си направим ремонт тук и на улички, в детската градина на двора, че сме обещали. Вече сме приключили с поръчката за втората част от канализацията. Избрали сме изпълнител, но за този проект трябва финансиране от държавата и силно се надявам, че най-после ще имаме някакво тази година в някакъв момент работещо правителство, за да може да започнем и довършването на този важен за селото проект. Детската площадка дори в лошото време привлича децата, а доволни от новата придобивка са и родителите. Радваме се страшно много и се надяваме все напред и нагоре да вървиме. Много се радваме, щастливи сме много от новата ни площадка, която можем да използваме както и с моите деца, така и с моите ученици. Освен новата детска площадка, в Ивайло ще имат нова сцена на центъра, предстои изграждането и на фитнес площадка в парка.